Вълшебствата на природата са безкраен нанис от мистериозни пространства. Всяко има свой дух, всяко има своя лик, свое сърце. Върхове и пропасти, била и дерета, реки и извори. Всяка форма излъчва човешка история. Всеки човек се равнява по нея. Приема, носи, таи и в размисли спомени тихо реди. И тайни за жал и печал, що водата цари, той в природата търси с очи. Очи, които попиват всяка капка дъждовна благодат. Очи, които отдават най-свидна сълза за света. В такива очи, що преливат с милиарди сълзи, се превръщат минералните извори на баня, скатани между Рила, Пирин и Родопите. Братски очи, сестрински сълзи. Свидетели на древността, изворите на баня са очевидци на минали времена, царе, императори и нрави. Очите на изворите помнят техните рани, болки, страсти и неволи. Противно на гравитацията, водите идват от дълбините. Противно на времето, легендите ни извисяват във висините. Знаци от 25 века разказват за ползата и нуждата сред хората. Идат от дълбините на човечеството, на стари цивилизации и мироглед. Всъщност хората винаги са били привличани от водата, от нейната способност, от нейната сила да дарява живот, но и да отнема живот. И в нашата планинска котловина Разлога има най-различни определения за водата. Те я наричат блага вода, т.е. лековита, но я наричат и напорой, унищожителен дъжд. Наричат я също така светена вода, но и мъртва вода, т.е. с която се правят зли заклинания. Освен това, цветкова вода, ароматна, уханна вода, в която са стояли цветя, а на трапезата са се обръщали към нея с галевното «Мила водица, расти кулчица». Село Баня е едно от селищата в нашата котловина, което е благословено с истинско богатство, с над 70 минерални извора. Затова и животът на хората тук, в цялото му многообразие, в цялото дълговремие, е тясно преплетен с минералната вода. Тук е един от паметниците на културата в село Баня, чийто строеж носи всички характерни белези на османската архитектура от 16-17 век. Надписът над входа обаче веднага ни отвежда към следващия 18 век, когато през 1735 година местният благодетел Хаджи Захо дарява средства и ремонтира самата баня в полза на всички хора, които са обитавали селището тогава. От недрата си природата излива своята сила, за да лекува и даде успокоение на хората, които събира пред изворите, пред очите и взора си. Както сълзата на човека има своя тайна формула, така минералните извори изливат благодат за различни нужди. Топлата вода по неведом път разтваря и носи в себе си минерали с лечебни свойства. С топлината си напомня за майчината грижа, с въздействието си за бащините дела. За построяването на турската баня в село Баня ние местните хора знаем една много интересна легенда, според която в село Баня едно време е живеело едно семейство, Муртазови. В това семейство има двама братя, които решават да вземат участие в една война и изпращат от фронта на баща си един подарък, един армаган. Те са били изпратили гюле. С цел да го зарадват, нали, те са искали да го зарадват. Обаче бащата нещо се разсърдил и не го приел и го е изхвърлил на букулка на турището. Обаче е свършила войната и братята се прибрали така неочаквано, живи и здрави от фронта. Бащата много се зарадвал, нали, като ги видял, че те са оцелели. И обаче първата работа на братята било да питат къде е изпратен тук тях армаган.
При самото разтваряне на гюлето от него започнали да падат жълтици и бащата ахнал. Хем ахнал, хем се ядосал, защото той се досеща, че това не са пари, които, нали, те могат да ги спечелят по честен начин, а това са били плячка. И баща им ги помолил да направят нещо добро с тези пари, да построят нова баня в селото, и така те решили да построят баня, да има къде мюсюлманите да се къпат, да не ходят, да се редат на римската баня. И решили и построили нова баня, по-известна като Мартинната баня. Това недвусмислено доказва силата и значението на минералната вода в живота на хората. Освен това, в пространството, което е пред банята, се е намирал така наречения връщек. Връщек е имало от към нейната западна страна, а връщезите винаги са ситуирани около минерални извори. Оттам идва и самото име. Връщек означава топла, много топла, вряла вода. А самия връщек представлява няколко корита, дали ще са дървени, каменни корита, по-късно циментови корита. И всички жени от близката околност са идвали тук да перат, а в топлото време и да изкъпят своите деца в лековитата минерална вода. Така банята и връщезите се превръщат в място за контакт, за разговори, за размяна на новини, за клюки, ако щете, всичко това, което представлява живот. При социализирането на мястото пред банята бяха открити следи от хипокауст. А хипокауста е подподово отопление, което е характерно за епохата на античността. И още повече, още по-конкретно за времето на римската античност, т.е. първи четвърти век. Тези останки от хипокауст, заедно с достигналите до нас каменни корита, тези фрагменти, каменните фрагменти, отделни каменни плочи, които са използвани вторично при изграждането на самата баня, и най-вече с регистрираното тук селище от антично селище от археолозите 2 и 3 век, дават основание на специалистите да твърдят, че някога тук е имало Асклепион. Асклепиона пък е храм-светилище в чест на древногръцкия бог Асклепий, бога на медицината. Трите планини – Пирин, Рила и Родопите – сключват сакрален венец около баня. Като свещено съкровище в Булчински венец, минералните извори привличат хорските очи и сърца. Те красят котловината. Времето е непреходно. То наслагва без конфликт, епохи, цивилизации, събития и хора. Един непресъхващ извор на човечеството. Култа към древногръцкия бог Асклепий се разпространява в Древна Тракия точно през римската епоха на античността, времето от когато е самото селище. В тази пъстра картина се вписва напълно и намиращия се близо тук християнски храм Успение Богородично. Известно е, че той е построен на стари основи, самия храм. Когато тези знаци от миналото ги разположим върху времевата линия, ще видим, че това място тук, обединявано от минералния извор, е било обитавано близо 2000 години. Водното богатство на баня обаче може да ни отведе и в по-далечни времена. Водосборната зона на река Места, там където се събират притоците от Пирин и от Рила, се намират близо до местността Бресто. В тази местност обаче археолозите регистрираха и проучват едно селище, древно укрепено селище, което е датирано от 12-11 век преди новата ера. А това е само стотина години след Троянската война. Минералните води са извор на живот. Сменяли са се етноси, религии, но те винаги в пространството около изворите са оставили своите следи, своите белези. Всичките те в своето единство формират нашата културна памет.
Тази културна памет е точно живата връзка между настоящето и миналото. Живата връзка между хората, които някога са живели около минералните извори, и тези, които продължават и сега да живеят тук. Непреходно време, непресъхващи извори, легендарни образи и събития летят без граници да разказват и канят нови чужди гости. Като щъркили прекосяват континенти да се завърнат и донесат новите си рожби. Като щъркилово гнездо в баня отглежда новите си поколения в оазис от обич, уют и благодат. Оазис в свещения олтар на планините.